Помни ли някой, кои европейски градове носиха почетната титла Културна столица на Европа през 2012 година? Правилно, Гимараеш и Марибор. Вероятно не всеки може да каже с точност къде се намират Гимараеш и Марибор, а това са съответно Португалия и Словения. Традиция е да се обявяват за културна столица на Европа по два града. Въз основа на решението от 2006 година, Португалия и Словения получиха правото да бъдат домакини на Европейска столица на културата през 2012 година. В този брой на перспективи продължаваме с идеите по кой път трябва да продължи Варна като кандидат за Европейска столица на културата. Тази титла е чудесен катализатор за развитието на даден град. Преди всичко, катализатор в културно отношение, тъй като събитието предполага възкръсване на културния живот в града. През 2012 година обаче, както и при предишни оценявания на инициативата от Европейската комисия, бяха изтъкнати значителни трудности, свързани с управлението и изпълнението на Европейска столица на културата и ролята на политическото влияние, организационната несигурност и текучеството на персонала. Вероятно това не може да се избегне поради същността и времетраенето на инициативата Европейска столица на културата. Но опитът от 2012 година показва също така значението на градската управа и на други органи, които оказват значителна подкрепа и са силно ангажирани с бързото установяване на всички трудности и тяхното преодоляване. Гимараеш. През 2007 година правителството на Португалия реши да препоръча Гимараеш за домакин на събитието Европейска столица на културата през 2012 година, без да организира национален конкурс. Гимараеш е град с население 52 000 души и е разположен на около 50 км на североизток от Порто. Жителите на Гимараеш го считат за люлката на Португалия. Тук през 1109 година е роден първият крал на Португалия – Афонсо. От Гимараеш през 1662 година херцогиня Браганца пренася чая в Лондон. Тя харесва напитката и предлага на придворните си дами чашка от неизвестното по това време на англичаните питие с думите «Пара ти» или «За тебе». А самите англичани, както гласи легендата, преработили португалския израз в своето култово «Ти». През 2009 година Министерството на културата и Общинския съвет на Гимараеш учредиха фондацията на град Гимараеш като нова организация. Управлението и изпълнението на инициативата Европейска столица на културата се осъществяваха съвместно, като фондацията беше отговорна за разработването на цялостната визия, комуникацията и управлението, а АУФИЦИНА, макар и вече съществуваща организация, беше отговорна за изпълнението на самата културна програма. Освен това, една част от програмата Interesting Times бе управлявана и изпълнена независимо от консорциум от местни сдружения. В доклада на Европейската комисия за оценка на събитието Европейска столица на културата 2012 година се подчертава, че въпреки наличието на някои трудности по време на фазата на разработване, структурите за управление и за изпълнение са работили сравнително добре през съответната година. Очевидно, общата визия, целите и водещите принципи на програмата за Гимараеш 2012 година не са се променили значително между фазата на кандидатстване и провеждането на събитията по инициативата Европейска столица на културата. Оказаната от градската администрация силна политическа подкрепа за Гимараеш 2012 година също допринесе в значителна степен за успеха на инициативата. Това беше отразено в поетия ангажимент по отношение на културните инфраструктурни проекти, подкрепата и тясното сътрудничество с управленски екип, както и значителната подкрепа за провеждането на културните проекти. За градската администрация на Гимараеш, Европейска столица на културата, беше стратегически проект и бяха положени значителни усилия за гарантиране на успешното му осъществяване. Гимараеш изпълни културна програма, която включваше много нови иноваторски културни прояви. Според оценката, градът е успял да привлече вниманието на своите жители и на посетители от страната и чужбина и увеличил предлагането на културни дейности, създадени в града. Акцентът на културната програма беше върху художественото творчество в Гимараеш. От самото начало, желанието на най-важните участници не беше просто да създадат програма с фестивали, привличаща най-добрите проекти, създадени другаде. Те решиха да се съсредоточат върху укрепването на художественото творчество самия Гимараеш и да допринесат за развитието на художествения и творческия капацитет и потенциал в града.
Накратко, програмата на Гимараеш включваше хиляди прояви, в които участваха 25 000 творци и професионалисти. 15 000 граждани и 300 организации допринесоха за културните прояви. В програмата бяха включени 1000 нови творби и 700 дома на творци. Бяха осъществени 40 филма, 60 нови публикации и 100 международни премиери. За културната си програма Гимараеш получи 25 милиона евро. Това са много пари за град с полугаснала слава на един от португалските центрове на текстилната и кожената промишленост, но те позволиха на града активно да се подготви за специалната си роля през 2012 година. Целият град в продължение на месеци бе една голяма строителна площадка. Направи се ремонт на улици, къщи и паркове. Организаторите на културната програма не преследваха гигантски цели. Девизът им бе «По-малко, но по-добро». Карлос Мартинес, директор на градската програма, пояснява тактиката. Да се купи просто някое и друго скъпо шоу е лесна работа, но ние искахме от тази година да остане нещо за града и неговите жители. Да се докоснат хората до културата. Това бе главното, за да се превърнат те от пасивни потребители в активни дейци на културата. Градът се превърна в творческа работилница за професионалисти и любители. На площада на стария пазар на Гимараеш се появи нов музей и ателие за Artists in Residence. Университетът получи нова сграда за Академия по дизайн. Гимараеш е град с хилядолетна история, като при това е най-младият град в Португалия. Всеки втори жител е под 30 години. Точно това бе и най-подходящия контингент на креативната индустрия, на която заложиха организаторите на културната година. Целта на програмата беше опознаването на града посредством творчески интерпретации на различни аспекти от неговото минало и настояще. Например, филмовата програма беше изготвена с цел да се преоткрие аудиовизуалното наследство на града, а в рамките на програмата за изкуство и архитектура бяха разгледани местната идентичност и история, особено във връзка с промишленото наследство и социалните, икономически и културни измерения. През 2012 година е отчетено увеличение с 120% на броя на посетителите в бюрата за туристическа информация в Гимараеш. И според получената информация, повече от 25% от посетителите са посочили факта, че града е европейска столица на културата, като една от причините за посещението си. Според оценката на Европейската комисия, един от основните фактори за успеха на Гимараеш в инициативата беше ангажирането на гражданите. Гимараеш 2012 година разполагаше със значителна подкрепа, енергията и активното участие на своите граждани, за които тази година беше важен етап от процеса на съживяване на града им, на укрепване на ролята му на национално равнище, както и на подобряването на неговата видимост в международен план. В това отношение стилът на комуникация и логото бяха важни фактори за успех. Трето, значителна част от културната програма беше посветена на привличането на публика, обществената ангажираност и предоставянето на гражданите на достъп до различни културни изяви. Данните от оценката на Европейската комисия показват, че инициативата Европейска столица на културата е оказала въздействие върху развитието на бизнеса в града, особено в сектора на услугите в центъра на града. Силната политическа подкрепа, която Гимараеш 2012 година получи от градската администрация, за която, както вече споменахме, Европейска столица на културата бе стратегически проект, се оказа явен плюс в това отношение. По-специално, опитът от Гимараеш 2012 година показва, че инициативата Европейска столица на културата може да бъде подпомагана по линия на Европейският фонд за развитие на селските райони и може да бъде добавена стойност за такива инвестиции. По линия на редица предишни инициативи, Европейска столица на културата е използвано финансиране по Европейският фонд за развитие на селските райони за изграждане на инфраструктура, но в случая с Гимараеш 2012 година около 70% от общото финансиране беше по линия на фонда. Марибор. За разлика от правителството на Португалия, правителството на Словения реши да проведе национален конкурс за подбор на града домакин на инициативата Европейска столица на културата 2012. Въз основа на открита покана за подаване на кандидатури, която се проведе през 2006 година и в която участваха 4 града. Въз основа на това, правителството препоръча град Марибор заедно с още 5 партньорски града. Въпреки това, според външната оценка на Европейската комисия, сред консултираните заинтересовани страни няма консенсус относно това дали националната процедура за подбор е протекла по възможно най-целесъобразния или прозрачен начин. Проблеми съпътстваха Марибор през целия период на подготовка. Един от най-важните бе липсата на официално партньорство или на силно лидерство на местно ниво, в контекста на многократни смени на управлението.
Това създаде проблемна ситуация по време на етапите на разработване и провеждане. Етапът на разработване беше управляван от временен секретариат, учреден от общината. След като окончателната инфраструктура за провеждането беше готова, сравнително бързо беше сформиран екип, който според доклада на Европейската комисия е трябвало да действа в крачка. В доклада се изтъкват редица фактори за успех в подхода на агенцията, отговаряща за провеждането, включително разработването на нова и последователна концепция за програмата, широки консултации с партньорите, дейците и хората на изкуството, но също така начина, по който управителният съвет и общото управление подкрепиха персонала и бяха в състояние да защитават своята независимост от външна намеса. Марибор, Европейска столица на културата 2012, постепенно получи подкрепата на гражданите, медийните партньори и други заинтересовани страни. Въпреки това, повечето от планираните подобрения на инфраструктурата не бяха осъществени, което сериозно ограничи броя на местата, а в някои случаи доведе до това, че някои планирани дейности не можаха да бъдат проведени. В определени моменти имаше реална заплаха за осъществяването на целия проект, поради конфликти във връзка с институционални структури, ангажименти за финансиране и проблеми с инфраструктурата. В крайна сметка, Марибор получи по-малко финансиране. Икономическата криза принуди властите да намалят бюджета от 50 милиона евро до 8,5 милиона. Но Марибор имаше и своите стратегически предпоставки и предимства, които помогнаха на екипа да се справи с предизвикателствата. Марибор с неговото 120-хилядно население е вторият град в Словения по големина и население след столицата Любляна и е важен икономически и културен център, чието първи селища датират от каменната ера. Неговото име се споменава за първи път в документ, издаден през 1254 година за цистерцианския манастир в Ветрини. Неговото географско положение на река Драва, кръстопът на големи пътни артерии, допринасят за развитието и дейността на занаятчийството и търговията, но са били поразени на два пъти. Първо от турската обсада през 1532 година и избухването на чумата между 1680 и 1682 година. В огромна степен, разрушен по време на Втората световна война, град успява да се съвземе след обстойни възстановителни работи, които обхващат преди всичко секторите на промишлеността и културата. По повод на европейското културно лидерство, разнообразна програма от събития се проведоха през първата половина на 2012 година в петте партньорски града – Веление, Птуш, Ново Место, Мурска Събота и Словени Градец, докато събитията в Марибор се проведоха от юли до декември. Марибор 2012 година изпълни широка иноваторска културна програма, в която имаше много напълно нови културни дейности с силен акцент върху нови форми на творческа изява и интердисциплинарни прояви и беше използван подход, основан на тясно сътрудничество и участие, обединяващ международни дейци с местни организации, хора на изкуството и граждани. Много от дейностите бяха изградени около съвместни продукции и сътрудничество. Успешното използване на съвместни продукции по време на Марибор 2012 година бе отчасти следствие от липсата на ресурси и време за разработване на всеобхватна културна програма с вътрешни ресурси. Въпреки това, те успяха да мобилизират ресурси и експертиза на външни партньори. Например, Посолство на културата, които участваха 80 организации от 31 държави, като същевременно гарантираха, че проведените дейности са в съответствие с собствените им цели, както и с тези на Европейския съюз по отношение на Европейска столица на културата. Окончателната програма беше преработена по-последователно и структурирано спрямо първоначалната идея. Накратко в нея бяха включени стотици проекти, а очаквания общ брой посетители от 3,1 милиона души през 2011 година беше надвишен и общо 4,5 милиона гости посетиха града. Това представлява значително увеличаване както на мащаба, така и на вида на дейностите, които обикновено се предлагат на гражданите на Марибор. Според оценката на Европейската комисия, много от заинтересованите страни са заявили, че програмата съдържа задоволителен баланс между висока и масова култура, в това число достатъчен брой престижни прояви, но и силен акцент върху подходи за участие и иновативно съдържание, включително прояви, които комбинират художествени дисциплини и експериментални подходи, като използването на нови медии. В крайна сметка, Марибор също постигна високи нива на осведоменост, участие и ангажираност и постепенно получи подкрепата на гражданите, медийните партньори и други заинтересовани страни за справяне с първоначалната слаба публичност и широко разпространен скептицизъм.
Освен това, програмата на града включваше редица дейности за проучване на връзките между културата, творчеството и други области, например в рамките на дейността на университета в Марибор, свързваща научните изследвания в различните факултети с изкуствата и културата. В първоначалната кандидатура на Марибор беше поставен силен акцент върху използването на титлата Европейска столица на културата за подпомагане на градското, социалното и икономическото развитие и използването на културата за да създаде нов тласък на града, да се възстанови доверието на жителите и да се създадат нови връзки с цел стимулиране на по-широко социално и икономическо развитие. Въпреки че повечето инфраструктурни проекти не бяха осъществени, градът запази намеренията си да използва инициативата Европейска столица на културата като средство за подкрепа на градското и регионалното развитие. Това доведе до създаването на разнообразен набор от дейности, насочени към съживяване на централните градски части чрез културата. Няколко от градовете партньори смятат участието си в инициативата Европейска столица на културата за много положително. Инициативата Европейска столица на културата със сигурност имаше значително положително въздействие върху по-малките градове, някои от които привлякоха голям брой посетители и изградиха доверие, културните си предимства и идеи за нови видове развиване на културата и туризма. Оказва се, че през 2012 година около 39% от посещенията в Марибор и партньорските градове са се дължали единствено на Европейска столица на културата.